С голям концерт на ученици от различни класове започна коледното тържество и благотворителен базар в начално училище Илия Блъсков. Инициативата е първа по рода си. Тази инициатива се осъществява за първа година в нашето училище, но я полагаме като основа за традиция, която ще продължим и до година. Посланието, което искаме да предадем на този базар е, че най-хубавите подаръци не се купуват, а се създават от трудолюбиви ръце и чисти сърца. Мотото на нашия коледен базар е от деца за деца. И възнамеряваме с сумата, която се събере днес, парите да бъдат дарени на дневния център за деца с увреждания. В подготовката на коледния базар са се включили много активно и родителите. На 100% още първия път, когато госпожата ни сподели, много родители изявихме желание да се включим, тъй като кампанията е за подпомагане от деца за деца. Всичко изработено е от самите деца, със съдействието на родителите и така ще окажем голяма помощ на дневния център за деца с увреждания в град Шумен. Кажи, бабо, католани, на нас весело да стане, на нас весело да стане. Най-радостни от всички бяха децата, които помагат на други деца в нужда. Аз много исках да се включа и направих едни коледни свещички, които могат да се запалят и да се поставят, да кажем, близо до някоя елха. И мама ми помогна за това. Тя беше много щастлива, че исках да се включа. Ето това изделие, което сам го изработих в работилничката на класа вчера. Направихме коледна работилничка в училище и ни помагах госпожите от училище. Правихме дядо Коледа от прежда. Беше много забавно. Много деца, родители и гости се включиха в благородната инициатива и закупиха сувенири, суроватници, сладки и солени лакомства.